Здравейте, съвсем малко преди празниците. Говорим за политически нагласи. При парламентарни избори днес ГЕРБ биха получили под 2% повече гласове от БСП, сочи телефонен сондаж на Gallup International, направен сред 1007 пълнолетни българи. За партията на Бойко Борисов биха гласували 20,3% от имащите право на глас, а за най-силната лява формация 18,4%. Експериментално от Gallup са тествали потенциала на партия около Слави Трифонов. Резултатите показват стойности от 12%. Очакванията са, че в идните месеци възможната подкрепа вероятно ще нарасне. По същия начин е проверен и бъдещия проект на Радан Кънев според социолозите. За момента той дава ориентировъчни нива от 1,5%, а партията на Христо Иванов около 1%. Обединените патриоти биха взели 10% от гласовете, а ДПС 6,3. Партията на Веселин Марешки би получила 5,2% от бюлетините. Партиите от Реформаторския блок вероятно ще останат извън парламента с резултат от 3,3%, но това зависи от успеха на кампанията им, уточняват от Gallup. Голям спор се заформи около отказа на президента Росен Плевнелиев да сформира трети подред служебен кабинет. Наруши ли конституцията държавния глава? В студиото е професора по конституционно право Георги Близнашки. Добре дошли, професоре. Добре заварили. Тази година като за последно разяснение. Колко често ви викахме тази година, за да разясняте конституцията? Виждате? Ами, това значи, че сме демокрация. Или че конституцията е много неясно написана и постоянно ни трябва разяснение. Става дума за нещо друго. Конституцията се превръща в залог на политическите борби. В крайна сметка, това, което наблюдаваме тези ден-два, този спор около правата на президента, идва да покаже колко важна е демократичната ни конституция. Нека не се забравя, че са водени религиозни войни по 30, по 100 години в европейската история. Не заради друго, а как да се разбира смисъла и значението на Светото писание. Нещо подобно се случва и с Конституцията и това е нормално. Това се наблюдава навсякъде. Случай е нарушили Плевнелиев обаче Конституцията или това пак е поредния спор, който губи някакво обществено време, внимание и всичко останало? Нека да го кажа иначе, да започна от оценката на ситуацията. Това е една буря в чаша вода в крайна сметка, защото мандата на действащият президент изтича. И, както казах, даже няма време да се започне процедура за импичмент. Споменавайки импичмент, това означава, че моето мнение е категорично. Естествено, че наруши конституцията и мисля, че той за пореден път попадна под влиянието на лоши съветници. Но не е прецедент, казват. Не е прецедент това, което той прави, да откаже. На времето доктор Желев се даде подобен прецедент в края на 96-та, началото на 97-та, когато изтичаше и неговия мандат. Но какво да се прави? Такава е нашата практика. И най-добрата конституция се прилага от живи хора с техните представи, с техните предразсъдъци. Така че тук, както се казва, конституцията не може да помогне особено. И се знаете ли колко хора ще ви кажат, но то пише в конституцията, че и здравеопазването ни е безплатно. Не, оставете. То за това трябва да бъде записано, защото трябва да има достъп до първа медицинска помощ. Без това не може. Ние живеем все пак в една цивилизована държава. Друг е въпрос е, че в здравеопазването се отиде много далече. Ние залетяхме там. Нещата се забатачиха, както се казва. Не, просто го казвам, за да разговор за това спазваме ли конституцията или не, да ни стане някакъв по-близък, защото сега в момента говорим за някакви 20 дни. Най-тежкият момент за мен беше и това предопредели собствената ми така политическа линия на поведение. Беше она е ситуация, която Сергей Станишев натрапи плоския данък и аз обясних, всичко им обясних, че по този начин се зачерква социалната държава в нашата конституция. И това беше капката, която преля чашата. Аз разбрах, че просто нямам работа на Позитано. И без това твърде дълго се задържах там, но това беше капката, която преля чашата. Та мисълта ми е, че разговор за конституцията, той е безкраен, но това е най-добрата конституция в цяла Източна Европа. Длъжен съм да го кажа, понеже има много желаещи да бърникат из нея.
Ето и в тая ситуация, кой ли не излезне да обяснява за какво става дума в Конституцията, нещата са пределно ясно. Казва, че няма срок. Няма точен срок, след това тълкователно решение 92 година. Няма точен срок, който Плевнелиев или който и да е да създави. Те не си дават сметка какво говорят. Нали, слушай го, да, включително и бившия конституционен съдия Благовест Пунев. Те са доста, доста странни хора. Добри съдии. Нали, като отидат в конституционния съд и придобиват самочувствието, че разбират от конституционно право, те просто нямат нужната подготовка за да се занимават с тези големи въпроси. И не случайно двама добри съдии, Румен Ненков и Благовест Пунев, на времето, ако си спомняте казуса Пеевски, макар че бяха говорители, така да се каже, на вътрешната опозиция в конституционния съд, дадоха погрешно заключение. Само един конституционен съдия, професор Цанка Цанкова, в своето особено мнение даде верния отговор. Та, мисълта ми е, че добрият юрист, добрият магистрат не винаги е добър конституционалист, но това им създава. Прибиваването в конституционния съд им създава самочувствие и те започват да се произнасят. Истината е тая. Държавата в момента е без правителство. Бойко Борисов не просто си подаде оставка, тя беше приета от Народното събрание. И цялото това размотаване се дължи на едно много присъщо за човешката природа качество. Неспособността да се откопчат от властта. Не могат да се разделят с властта. И президентът Румен Радев използва една фраза, на мен ми хареса, дългото сбогуване. Проточиха се нещата. Обявил си, че подаваш оставка, ами оттегля се незабавно. Но те не могат да го направят. Но защо обвинявате тях? Защото не сформира служебен кабинет. Имаме една изкуствена криза. Бойко Борисов свари всички неподготвени. Той свари и опозицията неподготвена. БСП не са готови да отидат на изборите. Имат те първа да оправят вътрешнопартийни проблеми. Да. Свикват конгрес с някъде след месец, месец и половина. Но той изненада и своите хора. Те въобще не очакваха, че могат да загубят изборите и тази заплаха всъщност имаше един смисъл. Той даваше ясно да се разбере, че избирането на Цецка Цачева зависи от неговото решение, от неговата воля. Бъдещият президент ще трябва да се вслушва в това, което той има да и внуши като лидер на голямата мощна партия ГЕРБ. Само, че не се получи така. И всички са изненадани. Най-изненадан беше самия Бойко Борисов и затова в първите дни реакциите му бяха неадекватни. Всичко му беше черно. Нали, обяви референдума, нали, едва ли не за готов да го приеме референдум, резултатите от него, да отиваме към избори, некакви да е за Велико народно събрание. После като се поспокоиха малко нещата, започнаха да отрезвяват и си дадоха сметка, че не може да се действа така лековато и безотговорно, защото всеки, който тръгва срещу в Конституцията, в крайна сметка бива наказан. Вие видяхте какво се случи с големи политици. Примерно един Иван Костов тръгна срещу Конституцията, щупи си главата. Георги Първанов тръгна срещу Конституцията, щупи си главата. Нали, днеска направи изявление, че се оттегля от ръководните си постове в неговата собствена партия. Това са персонални партии. Те съществуват заради тях, но принуден е да се оттегли, защото катастрофата беше голяма на тези президентски избори. Огромни претенции. Президентска република. Откъде на къде? България няма такава традиция. Това е, както се казва, една свободна импровизация, която ще има много тежки последици за бъдещето на България. Та слава Богу, нали, настъпва едно отрезвяване. Нали, дават си сметка, че в крайна сметка, че трябва да се съобразят с резултатите от изборите. Ако си спомняте, мисля, че при вас гостувах, когато ги призовах към смирение, тази изконна християнска ценност. Печелиш, губиш, трябва да се посмириш. Трудно. Виждаме, че е много трудно. Та тук къде е грешката на президента Плевнелиев? Нали? Тя е, така да се каже, продължаваща грешка. Нали? В наказателното право има продължаващо престъпление. Нали? Има такъв състав. Голямата му грешка беше, че той тръгна да продължава живота на този парламент, който очевидно изчерпа. Той нямаше начин да не мине през тази процедура. Той се опита да стъкми една коалиция постмортем
Той ли се опита? Постмортен, след смъртта. Да, той се опита, разбира се, много му се искаше. Господин Цветанов е играл много активна роля в опитите за преговори. Естествено, аз какво казвам? Партия ГЕРБ не е готова да... Защото Плевнелев забави нещата, проточи, даже той и мандата връчването на реформаторския блок, той го връчи на субекти, които нямаха пълномощия от собствената си парламентарна група. Отидоха трима човека и той им връчи проучвателния мандат. Т.е. да се предложи кандидат за министър председател. Добре, да, кой е в основата на това? Плевнелев или ГЕРБ? Кой е в основата на това да се спаси той? Аз говоря за нали, конституционния аспект на нещата. Не искам да навлизам във вътрешни отношения. Не опитвам се да разбера. Има просто достатъчно политолози. Мисля, нали, че гледахме този... Които да разтягат тази дъвка. Не е моя работа. Около седмица, седмица и половина. Не за е моя кажете? Работа. Аз съм тук заради Конституцията. Така откровено ви казвам, е. Че не бих се занимавал с техните вътрешни взаимоотношения. Просто самата парламентарна група на ГЕРБ бяха сварени неподготвени от изявлението на Бойко Борисов, че си хвърли оставката. И това, което може да се очаква, е, че ако имаха някакви силни фигури там, щеше да се появи опозиция, дори разцепление в този момент. Но както се видя, удържаха нещата и се отива в крайна сметка към избори. Но всичко това се проточи излишно дълго. Едно безкрайно разтягане на процедурата във времето, което беше безсмислено, защото двете основни партии, които можеха да станат ядро на едно ново управление, категорично направих изявление, че няма да участват в бъдещо правителство. Ядро, без да както ГЕРБ, депутата, така и... Как да стане ядро? Заедно с други би могло да се получи някаква... То като тръгне някой да пада от власт в България, той се сорива. То не е просто да паднеш, а всички се нахвърлят върху тебе. Нали? Това са нашите нрави. Така че можеше да се отиде към такъв вариант, но слава Богу, не се отиде към това. Слава Богу, да. Нека българският народ да бъде арбитъра, нали? Това е смисъл на демокрацията. Вие казахте, че изборите предния път, когато ми гостувахте, ще бъдат 14 април? И някъде по това време. Спомнахте горе някъде... от тази дата. Не съм. Искат обаче не да е края на март, според вас. Еми, коя дата ще избере Радев? В момента нямам календара, нали? Има и църковни празници, и великденски празници. Трудно ми е да нямам готовност да кажа кога. Нали? Там има хора, които се занимават с тези неща. Края на март, началото на април, най-вероятно. Но нека новоизбраният президент да встъпи в длъжност, за да може да взема решение. В крайна сметка това е неговото суверенно право. Мисълта ми е тая, че се намираме всред една изкуствена политическа криза. Изкуствено създадена. И цялото това гърчене, както се казва, беше излишно. Президентът обаче отказа да се съобрази с фактите такива, каквито са. Не се изискваше кой знае какви интелектуални способности, за да разбереш, че няма шанс за нова коалиция, както се пошегувах в едно друго предаване. Две години не можаха да се разберат, сега за две седмици ще си подредат приоритетите. Че Плевнелев не е разбрал или че просто той наистина е искал да осигури това време, което сега, е нужно на партията? Сега, два са мотивите. Или не е разбрал за какво става дума и е вярвал, че нали, тази десноцентристка коалиция може да продължи да управлява. Това е едно, защото има принципно... Аз затова казвам, че е изкуствена кризата, защото това е фаталният момент в цялата ситуация, обвързването на резултатите от президентските избори с съдбата на правителството. Никой не го дърпаше Бойко Борисов за езика, за да направи това изявление. От тук тръгна драмата. Защото никой не очакваше, че те ще загубят изборите. Нали си спомняте? 15% водят, който и да издигнат, печели и така нататък. Абсурдна ситуация. Оказва се, че българският народ е на по-друго мнение по въпрос. Та мисълта ми е, че в тази ситуация трябваше да има служебно правителство някъде там. Сега вие сте основен представител на едно от служебните правителства. Някъде там още преди да изтекал месец ноември. Някъде около 20 ноември трябваше да има служебно правителство. Звъняха ли ви между другото за участие в ново служебно правителство? Не. Вижте, или няма да си признаете, ако са ви се обаждали? Не са ви търсили. И разбираемо, тези неща не се повтарят. Мисля, че направих нещо, което малцина са го правили. Излязох от властта без никакъв скандал. И аз знам как стана.
не подписах нищо, което би могло да ме зле постави по-дългосрочна перспектива. Нищо, че натискът, особено последните седмица, две, беше огромен върху мен. Освен това станахте и откривател на много хора, които последствие развиха сериозна политическа кариера. Най-добрите, хората, на които разчитах, не останаха в политиката. Аз съм го казвал, най-добрите ми министри бяха Йордан Христосков и Йордан Бакалов, Мирослав Ненков на здравеопазването. Те не останаха в политиката. Христо Иванов обаче се разви. Той все пак е ваше откритие. Защо? Не е мое откритие. И как не е ваше откритие? Вие го назначихте. Спомняме си много добре. Не еднократно казахте. Той беше предложение на президентът Плевнелиев и аз бях принуден преди година, когато се даде онази знаменита конференция от 16 април 2015 година, да се разгранича категорично от неговите действия. Но все пак се води ваше откритие. Сега направи партия, господин Иванов. Вие поздравихте ли го, между другото, за това начинание? За кое? Не. За партията? Не комуникираме. Общо взето, аз не съм човек, който поддържа добри отношения на всяка цена. Когато приключа, реша, че някой е тръгнал по погрешен път, аз предупреждавам, когато не ме чуят, просто се дистанцирам и прекратявам всякакви взаимоотношения. Тоя смисъл съм наясно за какво става дума. Лично аз го държах много здраво в интерес на истината. С какво? Много внимателно следях действията му и коригирах всички онези неща, които заслужаваха неодобрение. Имахме една драма в началото, когато той предложи един кандидат за министър, заместник министър на правосъдието. Аз отклоних името и се нададе вой. Ние водихме разговор на четири очи, а се оказа, че аргументите, които съм изложил, са станали достояние на Съюза на съдиите. Дигна се врява в мрежата. Трябваше да го предупредувам много категорично, че не се прави така. Мисля, че ги възпитавах. Доста от тези млади хора научиха много неща от мен. За начина по който се ръководят заседанията на правителството, начина по който се подготвят решенията. Може би за това трябваше и да се чуете с него. Може би да му правите някакъв съвет или някакво пожелание. Стигнал съм една фаза в живота си, когато вече не давам съвети, когато не се ги поискали от мене. Но проблема на Плевнелиев е този изначален проблем. Аз го забелязах и когато се наложи да работим заедно, че той няма добри съветници. Много често го подвеждат, особено в случая Румяна Коларова. Тя е доцент по политология. Румяна Коларова ли го е подвела за Христо Иванов? Не, говоря за решението. Решението да не се назначава служебно правителство. Тя сутринта беше по националната телевизия. Да, разбира. Не при Хикимян беше. Доста истерично поведение, много неприятно поведение. Тя дори заплашваше водещи, размахваше му пръст, което не се прави. По друг начин трябва да се държи висшата администрация на държавния глава. Мисълта ми е, че то решението си е на президента, но е погрешно решение. Той е в нарушение на Конституцията. Още повече, че той носи отговорност за това разтягане на процедурата. Можеше да назначи служебното правителство преди повече от месец. Тоест нямаше да имаме днешната ситуация, за да обяви, че няма да назначава служебно правителство. Но все пак тя беше предвидима ситуация. Беше предвидима и можехме да се досетим, че така ще се развият събитията. Така е, но пак казвам, лошите съветници му изиграха лоша шега. Добре известен е съвета на Макиавели. Но вече е късно да го чуе. Изтича мандат. Макиавели казва, добрият управник не е онзи, който знае всичко, а онзи, който си подбира добри съветници, за да може да разчита, когато се наложи на България, всички трябва да го знаят добре, съвети, които управляват, между другото. Така че казвайте им го малко по-често. Не случайно ви запитах за Христо Иванов, тъй като партията му декларира, че иска да направи реформа в съдебната система. Все пак знаем, че той и като министър това беше основата за него. Затова ви питах и дали сте му давали някакви съвети. Не, по-скоро възпирах увлеченията. Съжаление ми се наложи да го направя публично след онази знаменита конференция от 16 април, защото последиците щяха да бъдат много тежки. Въобще той тръгна в една погрешна посока. Увлече се, нали, да
да пътуват до Брюксел. От тук дойде онзи доклад, силно идеологизиран доклад, който е абсолютно неприемлив за страна като България. Нали, да насърчават публичните изяви на съдебните магистрати. А още от римско право е казано, че съдебните магистрати трябва да говорят със своите решения. Аз съм го написал, между другото, в встъпителната студия към тази книжка, която ви подарих преди време. Независимостта на съдебната власт, това е независимост от политиката, а не друг начин да се прави политика. Съдебните магистрати трябва да стоят на страна от политиката. Довършвам въпроса си за реформата. Една от големите грешки на Христо Иванов като министър беше опита да се политизира съдебната система. Това случи ли се обаче? Много... Да, определено. Това са негативни. Ние ще сърбаме тази попара доста време. Много зависи от това дали следващото правителство е наясно. Някой ще ви каже, че тя допреди това да не би пък да не беше политизирано достатъчно. Тя и преди това си беше политизирана с тази парламентарна квота. Толкова. Това говорене, нали, то е много тъжно да ги гледам, нали, как хора, които имат репутацията на добри съди, се произнасят по политически въпроси, толкова елементарно разсъждават, не искам да ги изброявам поименно, нали. Членове на Висшия съдебен съвет, когато излизат случва, да говорят по големи въпроси на деня. А защо го правят? Ами защото те не са готвени. Те не са готвени за тази функция. Едно е да прилагаш закона, съвсем друго е да разсъждаваш по въпроси на голямата политика. Не случайно, да ви кажа още нещо, понеже повдигате този въпрос, не случайно всички тези мои колеги, които влязаха в политиката, особено по времето на НДСВ и така нататък, се провалиха, защото юридическото мислене е едно. То е ориентирано към тълкуване на Конституцията, законите, за да могат да бъдат прилагани към конкретни случаи. Политиката е творческа дейност. Тя предполага други качества, други умения и затова те бяха толкова слаби оратори, между другото, в Народното събрание, когато изведнъж бяха изтикани в първите редици. Имаме съвсем малко време до финала. На нашето народно събрание. А защото започнахме да говорим за промяната в президентската система. Понеже... Едно от основното беше прокуратурата. Промяната в структурата и в начина на действие на прокуратурата да се създаде звено. Една от основните искания на господин Иванов и на хората около него беше да има независим прокурор, който да разследва корупционни дела. Излезе обаче доклада на тези независими европейски прокурори, които дойдоха да проверяват след много скандали. Борисов ги покани тук да проверяват как действа българската прокуратура. И останахме с впечатление, че те излязаха скоро различни заключения. Тоест, че всичко ни е наред. Не. Докладът е доста критичен, дават много препоръки, но от доклада става ясно, че има много недъзи по цялата верига. Тоест, отговорността не може да се хвърли върху прокуратурата, в съда, в собствен смисъл на думата, има много, много недъзи. Доста странна е тази партия. Ако си спомняте на времето, аз казах, че протестна мрежа няма да гъкне по повод на оправдаването на Емилия Масларова. Сега мина последната инстанция. Никаква реакция. Оправдаха и Сергей Станишев. Христо Иванов е създал партия. Никаква реакция. Защо? Тоест, те имат една определена задача. Отстраняването на главния прокурор. Всички приказки за съдебна реформа са просто хвърлени на прах в очите на широката публика и кучето е зарито там в КТБ. Нали? Тази драма, този знаменит банкер, който имаше огромни амбиции да преструктурира публичното пространство в България и сега, нали, раздава своите мнения, своите оценки от Белград. Всичко това е абсурдно. Тая драма трябва да приключи по един принципен начин. Радвам се, че в самата Сърбия се надигат гласове, че това не може да продължава до безкрай, че сръбската държава трябва да се освободи от неговото присъствие. Рано или късно този човек ще дава показания. Не интервюта, а показания. Това е което трябва да се случи, ако искаме действително да бъдем нормална държава. Другото е идеологически схеми и заклинания, свръх амбиции, претенции. Добре познавам хората, нали, които там са групирани. От тази работа няма да се получи нищо сериозно. Но, нали, трябва да се мине сериозно пред съда на общественото мнение. Трябва да се стигне до изборите, да си получат там процента, процент и половина. Много е неприятно. Нали? Билбордовете ти разлепе на всяка крачка, получаваш 1,8 примерно. Чакайте, предстоят избори. Ще аз казвам, че президентските избори сложиха много хора на мястото им. Нали? Огромни амбиции, претенции, изведнъж, но 1,8. При това имахме други случаи, прочутите
Един имаше мой колега от Софийски университет, който уволняваше Бойко Борисов на всеки километър два по магистралата София Пловдив. 0, не знам колко. Нали, изборите са онзи барометър, който не търпи, преразглеждане. Това е последната инстанция. Така че всичко ще си дойде на мястото. Просто трябват здрави нерви. Лошото е, че в нашия политически живот навлязоха твърде много неподготвени хора и сме се справени пред една ситуация, в която Борисов хвърли оставката и за нас се оказва, че няма алтернатива. Властта се търкаля на улицата, няма кой да я поеме. Доста тъжна история. Не сме голяма държава, освен това е голяма част от хората, които стават пък са далеч зад граница, така че нямаме голям избор. Хем искаме да сменим статуквото, хем се оплакваме, че няма алтернатива. Не, има един скрит мотив в това, което се случва. Този негативен подобър, понеже аз съм от ветераните, нали, от хората, които знаят за какво става дума, съвсем целенасочено, нали, се провеждаше една линия. Една линия, защото има един страх. Той е неартикулиран, но той съществува. От какво? Че ще дойде човек, който ще подърси сметка за всичко това, което се случи. Нали, защото разграбването на националното богатство, това е голямата тема. Нали, един, втори, трети, пети оправдан, не искам от прокуратурата да направи нещо. Отидете вие, професор, аз като ви слушам, така къде мисля, да че сте скъпа? Готов. Да ги посочите. Кои са тези, които са разграбили националното богатство? Аз съм от малкото хора, които говорят доста интензивно. Не случайно стигнах и до там да изляза на улицата. Един от бащите на Конституцията излиза на протест. Ще се върнете ли в политиката? Имате ли такива планове за 2017? Няма за кога да го правя. Аз имам друга задача и работя върху следващия голям труд. На 3 януари, първия работен ден от следващата година, давам ни 200 страници за печат. Еволюция на конституционализма. Тоест, аз знам какъв е моят дълг. Твърде дълго време изгубих в политиката. Все пак имаме една конституционна традиция в свободна и демократична България. Всичко това трябва да бъде предадено на следващите поколения, като знания, като натрупване. И аз знам какъв е моят дълг. Успех ви дължа, иначе продължавайте в същия дух. И да видим откъде ще се появи пък човека, който да може да накаже тези, които по вашето време са разграбили всичко. Много важното е, че тези хора не трябва да бъдат оставени, след като разграбиха националното богатство, да разрушат и държавата. Професор Георги Близнашки на гости в студиото. Защо изнудват кметовете по морето? Снежана Петрова, репортер на годината на канал 3, влиза в студиото след минути. Останете с нас.